трябва да чек, да е щастлив. ха ха След последното видео... Предпоследно, по-точно. Това не е живот. Имаше страшно много коментари, отдолу. Брейк, Баткиро, разказвай за тези времена, защото ти си единствения, който казваш истината, защото доста от коментиралите бяха живяли и в социализма. Но имаше много млади, които им в тълпя лошо. Ние сме били едва ли не бесени по стълбовите. Пойник един чиф дрехи сме имали, еднакви мебели сме имали, някакви такива код съсетите, Лошо на всяка е са говори. Ако някой се осмели да каже нещо, и кабе, не беше баща. Нали? Имаше и хубави работи. Нали? Аз ви казвам, че аз не намирам никаква грешка тяхна. Единствената им грешка е била и на този човек отзад, на Тодор Живков, че са се отнасяли като човеци с народа си. Гарантирам ви, че в човешката история, в човешката история, няма и няма и да има държава като Народна република България, подчертавам, не говоря за другите социалистически държави, не говоря за Румъния, за Съветски съюз, за никой не говоря, говоря за НРБ, Народна република България, никога народа говоря, неопределени е хора, не е живял по-добре от това време, те 35 години, през които, подчертавам 35, през които е управлял Селенин отправец, както каза Явор Дачков, никога, никъде по света няма и да живеят. Няма да го допуснат втори път. А ако питате и мен, и така е правилно, защото хората, човеците, са неблагодарници. За това го държат тук. Освен, че му се възхищавам, какво е направил, но и той ми напомня, че колкото и добро да направиш, ти ще си мразен. Цялата вина за окаяното положение на държавата се стоварва само и единствено върху Живков. Тук е нарисуван в затвора или е представен като Хитлер. Тук е направо обърнат с главата надолу. Бившия генерален секретар е изключен от БКП и даден под съд. Арестуване и следствието срещу му продължава почти 6 месеца. Никога не им стига. Никога. Кото и да му направиш, никога не им стига. Твоето поколение Наистина са ходили, той има там един филм за него, наистина не само той, а и много деца са почвали да работят от 11 годишна, 12-13 годишна възраст, са имали по един чифт обувки, и то обувки, на лъме и наистина вместо чорапи са си слагали вестници. Него от поколение са живяли, те му викаха през много добре си спомнят и милееха за това, което са построили те, каква държава са построили. Защото над 70-80% в царска България, така, когато били много интелигенция, интелигенция, като дошли тези лошите ги избили и са сипали държавата, като слушат какви глупости говорят, над 70-80% от населените места не са имали ток, бе. А те ви говорят за економика и за предприятия. Завод не е имал нито един. Нито един завод. А при тея 730 завода. За 35 години. 33 години те са сипват. едно и също време. Защо казвам неговото време? Защото в началото, докато държавят, докато са разплатят, кой какво, що, но когато идва той и нещата тръгват с пълна сила. Който ви говори за фалирала България три пъти, който ти говори, това са едни еръмчакали, дете им дават едни пари, само да плюят. Как мога да фалира държава с така енергетика? Не може да фалира. Това са глупости. С така економика не била на плюс. Как да не е на плюс? Ми тя не мога да фалира, ще ви обясня по простата причина, че те фалираха после. Нарочно я е фалираха. Може ли едно предприятие, което 100% от печалбата отива в държавата, 100%. Как да фалира? В държавата отива. Сега в момента предприятията плащат 10% печалба. На идея се служи 20-30. Другите пари на чуждите инвеститори отиват някъде по банки навънка. Не отиват, не се връщат в народа. Не се връщат да строят болници. Не се връщат да строят детски градини. Вие знаете ли, ако на другаря Живков му докладваха, че няма детски градини в София или някъде в държавата. Примерно, български дечица няма къде да отидат на детска ясна или на детска градина. Вие знаете ли какво ще я знаем? Ако трябваха 50, те за една година ще да построят 100. 100. Защото можеха да го направят. Сега не можем. Защото има само едни кръци. Защото той беше осигурил кадри, армия, строителни войски, кеч, отиват и почват. Строителните войски са универсална строителна организация. На територията на цялата страна те разполагат със собствени производствени бази и школи за подготовка на кадри. Това гарантира ритмичност, бързина и сигурност при изпълнението на обектите. Тухли, керамиди, бетон, стомана, арматура, какво се сетиш, всичко има. За една година ще направят 100. Както са направили 250 стадиона за една година. Стадиона, бе, не игрища. 250 стадиона за една година правят. Тия хора. Кой искам да ви разкажа? Човека тогава не може да обърка. Той да иска не може да обърка. Не може да си безработен. Ти не мислиш дали ще си на работа. Защото тогава беше задължително да си на работа. Няма как бе. Чистачка ли си? Чистач ли пазач ще направят? Не може да стане. Ти ще си на работа. Ти не мислиш за работа. Че може да си без работа. Че мога да изгонят и няма къде да почнеш. Че заплатата ти няма да ти стига. Не може да си бездомен. Няма как бе, ти да искаш да си бездомник, не можеш. Милицията те прибира, слага те в някъде в някой пансион, на топло, на защото имаш и столова, колкото искаш. Държавни столова. Всичко беше държавно. Не можеш да се наедеш някъде, да те сложат да Заводите столова, ние спортни училища злова, столова, всяко училище столова. Манджа да искаш. Имаш и, и Суксан Докус, готвачки и готвачи. Ма колкото си искаш имаш. Сега не мога намериш, аз съм мастър-шеф. Има и на баба от нашото село, дет била през социализма е учила, знае повече от мастер шефа, ама ние е покажато по телевизията. И не можеш да не си изкараш пари, защото ти си на работа. Нямаш проблеми. Които да останеш без пари, ако не си прос. Нали? Ти пак може да се пропиш, но няма как да стане, бе ти не може да ходиш гладен, не можеш на пътя, не можеш. Да умреш от болест, защото ще те приберат, като бездомен, да умреш от, защото няма кой да излекува, защото нямаш пари сега, тогава няма такова нещо. И бездомника му правят операция най-скъпата, и най-големият сърво му правят операция най-скъпата, на всяко дете, не съделяха най-скъпата правят безплатно. Нали? Можете ли да си го представите, млади хора, и нещо? Детето! Раждаш дете. Правите дете, младо семейство. На 21, 2, 3 вече ти си се оженял. Дете, и що да я раждаш? Я дай сега малко крол. Раз, два, а? Дяк се Раз, раз, си. Сил. Още. Маня те е мъжка. Ти защо влизаш? Детската ясла има колко ти искаш детски ясли. Медицински сестри вътре. Колко ти искаш имаш. Лелички. Котнова храна, готвена за деца. Детски градини. Седмични, ако работят родителите, не могат да гледат децата. Седмични, там спът. Отглежда ти детето, бе. И ти не се предсняваш, защото има лекар в училището. А болницата е най-много на 200 метра. Деца сега има един Клисаров, върнал се от Канада и ще прави кръгли градове. А, по план, еми, припиши от комунистите, те те правяха по план. На толкова жители трябва така болница, така поликлиника, толкова училища, толкова детски градини, толкова междублоково пространство, толкова паркинги. Комунистите го правяха. Да. Що трябва от Канада да ми кажа някой, къде те го правяха? Та да се върнем. Детската градина ти е безплатна. Училище. Ти нямаш никакви разходи за детето, освен да му купиш дрехи. Учебници. Всичко безплатно. Изкласява. Студент. Безплатно. Общежитие, колко ти искаш. Безплатни. Безплатни, бе. И, примерно, разходите ти за семейството, които трябва да платиш на държавата, разходи, които сега плащат ток, вода, найем, ако има някой заем, те нямаха почти заеми, или живее на общинско, защото повечето бяха тъй. Му е не повече от 20 лева. Не повече. Минималните заплати да са били 120 лева, което не е вярно, но да каем 120. А че с тези 120 лева, му скупиш купиш на камара работи. Мъжа да взема 200, 320 лева. Значи 20 лева ти е разхода за къщата, 300 са за тебе. Разликата каква е обаче? Че когато се разболее детето, отиваш в поликлиниката, прегледа безплатно. безплатен. Пиша ти рецептичка, отиваш в аптеката, лекарствата, от чудо, безплатно. Налага се операция, аз имам две от херния. Два пъти съм щупил ръката. Безплатно. На всички бе, няма ни съделят. Безплатно. Ти не мислиш, че ша. Ти трябва за лекарства, защото сега като тиват по детските градини и са болни поне два пъти в месеца. Отиваш в София, да, има частни клиники, преглечи на летенството, не мога, да знаете от първия път колко? 200 так. 200 лева. Добър ден. 200 лева. Ако не си приличната. О, те изписали е един ферман. Отиваш на аптечката. О, айде още 200. Няколко пъти в месец. ако имаш две, ако имаш три, не, тогава всичко безплатно. И няма проблеми, бе. Никакви. Аз сега не мога да си го представя, бе. Вие представяте ли си? Отиваш на доктор без пари. Ма доктори, колкото си бе. 23 хирурга имаме тук в нашата болница. Сега ми един. В нашото село, ако Шерки, ако Шерки никога, аз съм се раждал там. На село, бе. Болница на село. Моля си го представя това нещо. И всичко без пари. Безплатно. Няма избори на екипи. Нямам избори на екипи. Той човека си е мислил, както и аз бих си е мислил, че като му осигуриш тези неща, основните, да отиде той спорт, всичко без пари. Всичко, бе. Ти, баш, ти сядат да го запишат на футбол, ми ти трябва да еш 340 лева само за екипите, бе. По 50-60 лева за тенис на корта прикаваме. Какви цифри варят. То другите спорта, зато защо... за и ги няма, защото там не мога плащат. Няма, атлетика няма нищо. Тогава държавата ме отиваш, моля ти се хората да тренираш. Безплатно, треньори. На заплата е, не да те гледа в ръцете, защото и той е прав, той е пък буде да изкара. Хорят, просят, молят са. Залите празни, студени, неосветени. Да, какво правят? Бокс, еме, нещо от по-малки залите. А, лека атлетиката, вие как ще го направиш? Трябва да ти писта. Трябва да ти стадион. Трябва да ти овчарски Скочиш ти за висок колко за овчарски скок, стотици хиляди е левове. Едно препятствие струва 300 долара, едно препятствие. Хубаво. Ама ти трябва 100. Не е 100, повече трябва 200. Как да се разви? Държавна политика беше. Децата да са здрави, да са прави. Задължителна за Безплатен за бе. Сега една коронка хиляда лева, бе. И ни сме ефтини тука. Отиваш на заболекър е безплатно. Моля си го представите. Бе. Какъв проблем е имал тиквеника? Какъв? Какъв е? Частно имаш да си изкараш пари. Буби ли ще гледаш? Прасета ли ще гледаш? Той си хвикам по-добре ми на държавничкото. Ходи си на работа, топа си топката, банкетчета, всяка вечер ярени, пиени. Безгрижие. е. Ти пани, откъде му дой пани катаката? Не може да не си на работа. Тя те да отиш. Децата ти не може, дете бездомно, как ще има дете бездомно? Като тази не, не мога ти го побере главата, тогава ще стане. Крадя ли? Кой е крадял? Вие знаете ли, че талепни често е? или пръв там, и държавна, защото те са следяха един други. И то те трябва да е. Че полицай е крадял. О, хо, хо. 100 години затвор, Разстрел имаш тогава. Правила на играта. Кара си, живееш си. Ама те не им дава да пишат стихчета. Oh. И сега като пише стикчета, стикчета ли едите? А? И не е вярно. Даха им. И кино, и театри построени. Десетки театри има построени от ТЕС. Всички читалища бяха по селата пълни. Всички киносалони пълни. Всичко бе, лъжат за всичкото. За всичкото. Рай. Рай. Кога да ви разказвам още? Ко да ви разкаже още? Единствения. И то му е било грешката. Грешката. Ти би ли допуснал сега в днешно време, ако сте, бихте ли допуснали, че ако ви направят медицината безплатна, ма с лекари, не да ти направят безплатна и да няма лекари. Лекари колкото искаш, медицински сестри имаш и ба колкото си искаш, бе. Десетки хиляди имаш. Десетки хиляди лекари. Хирурзи, Ортопеди, сякви, нещо от сега, примерно, кардиолози има, защото пътиките там скъпички, пък инфекционисти няма. Дерматолози има, ама да слагат джуки и да ти правят тука ботокси. Иначе, на го пикнуе една краста, някой те види. Защото няма дерматолози. Защото те са хайдути. Защото плащаш. Всичко имаш. Безплатно. Представете ли си го? Отиваш, как ти, знаете ли, стане нещо с някой дете? Бе? Ми то тук имаше, имам един приятел, топ спасител беше и го видял. Те много лица и се отдави. В басейна. Глътнало, имало малко кът мръсотия отстрани. И докато го видя, то се отдави. Знаете ли, че 10 години? На момента го натикаха в затвора. Спасителя. Спасителя, бе, не е политика там да кради милиарди. Няма Крайня бармана, крайнеш до катафанат. Катафанат имаш и на песен. Ние от отбора крачим към затвора. Откадна, например, в ножарската кора, е, пет ножа. Той то. Кой да откадна? И работа Партийните лидери. Ки партийни лидери? Хорека с рейса. Парламентаристите. Хорека с рейса. Заседаваха два-три пъти в годината. Партийните парламентарите в парламента като работиха. Администрация 10 пъти по-малко сега. Да? Партийният секретар казва и нещата стават. Край. Зато и трябваш партийният секретар. Които са живеяли тогава да се сетят? Учихме по география, че в капитализма първо започва леката промишленост и се отива към тежката. Нали? Комунистите при комунизма беше обратното. Който, който го учил да се сети, защото аз съм по география, имам 6, любими ми преди беше. Тежката промишленост при социализма, първо да я направим, и що казвам, че аз ще аз сбъркам като него. Първо да направим тежката промишленост, а после леката. Коя е тежката промишленост? Примерно, тухли, арматури, леярни, металургията, енергетиката. и трябва да го има, защото ти Какви магазини ще малки фабрички, като нямаш ток? Не мога да направиш 100 градини, защото нямаш цигли, нямаш а, такова, тухли, нямаш арматура, нямаш. Тогава те зато и могат да направят 100 детски градини за една година, защото имаха тежката промишленост, бяха я създани, и имаха и работна ръка. Две години всеки от нас даваше за родината, ходеше в казармата. Имаш строителни войски, кеч, а ако не стигне, ние отивахме да правим. Другите войски. Сега някой ще каже, мащо те? Ами не може. Значи ти искаш държавата, детенството ти да е безплатно на училище, безплатно на ясла, безплатно на университет. Като тиниш в аптеката, като ти изпишат, ти ядят безплатно лекарства, да те лекуват безплатно, а то всичко да ти е безплатно, ама ти да си мръднеш задника. Не, господин Чо, тогава другарио, Две годинки от живота си, ще ги дадеш за тази държава. И тя зато има реши работа. Млади момчета, истински, здрави, прави, отиват и бачкат за държавата. За родината. Как да стане тя сега? Как да стане, бе? Днес на себър, утре на репортами, а в други ден, кой знае къде. Колкото му трябва да човек, вече ще